Здравейте, хора! Ето, сега, ако помните в миналият... Какво? Ако помните в миналият епизод, че се енчентнах айранкирката на Fortune 1, просто се ми е хипер радостно. Хипер е. Сега искам да я изпробвам на някой друг въглер. Ето тук имах въглища. Надявам се да не съм ги изкопала. Бе. 1, 2. Yeah! Ай така, айде малко да я изпробваме тази кирка. Ето гледайте колко много въглища ми пуска. Добре. Аз ще спра докато намеря по-хубав енчант, защото искам още по-добър енчант. Искам Silk Touch Fortune 1. Къде? Искам... Не знам как да ви го обясна. Ще потърся най-добрия енчант и ще се върна. Така, отново съм тук. Ето, дори се енчантнах 2 кирки. Доста добри, но ще си ги запазя. Ще ги сложа в специален чест, който мисля да сложа някъде далеч. И не, мисля да го скрия. И вие да не виждате, някой друг епизод ще разберете къде е. Да, до после. Ето така, готово е. Между другото, бях поставила зомбитата, но сега пак ги изключих. Чакайте, пак ще ги пусна. Не, няма да пускам. И там гръмна един крипър при къщичката. За радост нищо не е разрушил. Rosemary, happiness, you're with me, you're happiness, Rosemary, nobody wrong, the way that you do, the way that you do. Значи грозно. Добре да не е много зле, също е доста добре, я не пробвам сега. Искрица отново е на сила. Ето вижте тук, че гръмна един крипър. И не знам, един ли бяха, два ли бяха, не помня точно колко броя крипъра бяха. Не знам и много неравномерно такова. Доста добре, бе.
Добре. Не. Искам да осъществя така сега малко. Виж. Ако някой живее близко до Пазарджик, до Звъничево и иска да играе с мен, просто да ми пише долу в коментарите. Ще снимаме, ще играем. Общо взето ще се забавляваме. Но мисля, че няма да бъде така в този сървър. И ще бъде в друг сървър на мултиплеер. На мини игрите. И се надявам някой да иска, нали, така да играем заедно. Измислила съм това цялото поле тук. Това цялото поле да го застрои. Предлагайте долу в коментарите какви идеи имате за строене, хотели някакви, ще направим някакво имение. Ето е лавата се е затворила. Ако някой се е сетил къде ми е честа, моля ви, просто кажете, че сте се сетили, напишете в коментарите къде се намира по-точно, защото все пак трябва да е таен. Мисля, че ме разбирате какво ви говоря. Колко време остава? Како? Колко време остава? Ето тук Джейди. Nobody knows that it all is nothing to the happiness group. Мисля да си енчант на панталонките. Имам доста... Нямам лапис. Още колко? Колко? Ай, стига, бе. Ивана, това не е фурната. Да. А какви са тия ръкавитко? Страви си печалга пестички. Аз умирам от глад. Държат ме на гладно. Сестра ми ме държи на гладно. Да. Чакай. Спирам за малко, сестра ми ме вика само да изкопа този... Не, няма да спирам. Аз тук за какво дойдех? Да, за лапис лазури.
Аз от толкова падане търсих лапис лазули, колко не... Изкарах съм 20... Пих. Чакай, не съм... Една секунда. И така намерихме злато. За още златни ябълки, разбира се. Което много ми харесва. Тези златни ябълки са много добри. Проводници на златна. Разбира се, на златни сръчица. Така. Не съм дошла само за лапис лазули, ами дойдех и за айрън, защото ми привършва. Спокойна съм, че зомбитата са изключени. И не мога да повярвам, че го казвам. Но си мисля, че съм дошла подготвена, без да съм се подготвила. Схващате ли? Значи, просто нося си нещата, които ми трябват за пещерата в момента. И е много интересно. Оп, взех го. Това е там. Кой да знае. Ако се чудите откъде имам толкова голям левел, сериозно не съм читвала. Просто, нали, убивах зомбите, защото, нали, ви казах, че бях включила зомбитата. Да, така е, бях ги включила. След това, преди да започна епизода, ги изключих. И бих доста, защото и беше тъмно. И докато сложа честа, да, навън е, не е в някоя къща. И докато сложа честа, те идваха и се трупаха. И накрая реших да ги бия. Опа! Колко съм щурва. Така. Какво? Какво ви кажеш? Какво? Да. О, майко! След 15-20 минути. Аз ще викна. Хубаво, да, хубаво. Така, сега хора, не знам как да изляза. Шит. Така, тук няма лапис. То се личи. Ма не знам как да изляза. И това се личи.
года. Ето насам съм. Не съм. Значи съм ето насам. Да. Да. Не съм насам, насам. И вие нищо не виждате, ма и аз нищо не виждам. Съжалявам, че нищо не виждате, но наистина и аз нищо не виждам. Виждам само, че копая. Скачвам се нагоре. О, да! О, кученце! Кученце, искам куче! Ще го сложа в хобитската къща. Често казвам, не знам дали къщичката е хобитска, но искам кучето. Искам да си бъде мое. Мое, само мое. Бързо, къде са кокалите? Сега кокала. Давай. Ако намеря още едно, ще си ги кръстосам. Ще правя 3 кученца. Ох, за малко да падна. Ето го там. Кученце! Бау, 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 бау. Добре. Ей, вече е мое. Да, там майче видях още. Ето го. Опа, опа. Добре, давай, след мен. Айде де. Ето. Страхотно, хора! Точно! Това е велико. Ето е къщата. Това е велик момент за мене. Вече си имам кучета. Две ми стигат.
Ай! Ай, какие забавнички! Ой, тръскат се! О, какви са яки! Аз след около 10 на минути, 20, ще спирам клипа. Опа! Хобитската къща. Гледайте, за да скочите след мен. Ела тук. Чакай, първо ще да пробвам дали мога да се качат по стълби. Давайте. Аз си бях да спа. Има ли блокове в мене? Имам. За малко ще ги махна сега. Едно. И какво? Ще ми помагаш ли като ти е там? За какво? Да си прибират цветя. Ще ги прибираш ли? Да. Що? Защото са свили листата много и ме стопени и почват да умират. Добре. Ще ги бърши дънки и ще ги покажем. Окей. Тук бе стане яденето. Айде! Видите тук, бе? Айде! Кое? Чакай! Чакай, че снимам, пък и си привличам кучетата. Айде! Една секунда, хора. Е така, тук съм. Елате се. Не! Латка, бе! Сит. Ела. Айде. Сит. Уау! Да послушай, куче! Скалите! Сега ето. Опа! И е 24 минути снимам. Трон. Ротари, ротари, do we must do? Да става добре от тук. Така. И затваря. Колко удобна вратичка. Do we must do? Да, пардон. Не кръстосваме кучетата.
взяй пържолата. Това тук, бе. Къде отиде? Това тук, бе. Това е кривогледно. Айде! Кръстосайте се! Малък помияр! Ох, какъв ми сладък! Сядай! Имам си малък помияр, сега ще го снимам. Не, ще го снимам със семейството му. Ще ги направя една обща снимка върху леглото ми. Да, не върху леглото. Айде бе! Аде бе! Е, сега. Оф. Снимка с майка му ще направи. Или баща му. Ще направя кучкарник. Да. Пишете долу в коментарите дали в следващия епизод искате да направим кучкарник. А сега е една хубава снимка с майка му или баща му. Перфектно. Добре, хора, това беше от епизода. Благодаря за гледането. Ако ви е харесал клипа, дайте едно палче нагоре. Абонирайте за YoGamer Pro BG, за Ники Чено, Флапа Бум, Пейчо, така нататък. Това беше от мен. Благодаря за гледането и чао, чао!